приятно, трябва да бъде много агресивен гъмзи, да отвори на Gateway да, да изкърти Nibiru. Разбира се, нищо против Nibiru. Той ако спечели, продължава напред. И ще фейсне Forget Me Not. И виждаме горе в дясно Nibiru, играч от NFT, долу в дясно, долу в ляво, извинявайте, е Гъмзи, който няма оборче. Всички рутваме за него, тъй като той е нашия underdog в този матч. Да видим какво, какво ще направим, какво ще направят момчетата тази игра. Често казвам, не видях първа, трябваше може би да видя. О, ето. Гъмзи е... слушаме. Надявам се, че е справа стрим. Но да, правилна посока. Мисля, че тези агресии са много, много положителни. Харесва ми обаче Рина на Nibiru, тъй като той ще скалпне, за да види. Понеже картата е за 4 човека, шанса да скалпне с Overworld от първия локейшн е малък, 30%. И затова по-добре да използва дрона, за да види този гейтвей, т.е. да, този гейтвей в базата, за да мога да си пусне газ. Да видим обаче как ще го изиграе Гъмзи. А кросон ли е ладър версията на Star Station? Аз май не съм час. В всеки случай, ако наистина е кросол и двамата не знаят, така че няма хендикап. но ето че... Оооо! Nibiru? Nibiru се тръгна. Не осъзнава ли, че... Ще трябва да се бъде. Да, осъзнай го. Един месец казва, мани, че е кросол и Star Station. И ето че... Так, този гейтвей между другото е поставен по, по възможно най-така неприятния начин за събиране на газ. Сега вече когато има изерски газ, там си шанса за колектване на газ и никак. Ой, този зилот е затворен тук между... О, тук е много тъжно. Това е тъжния зилот. Nibiru си играе съвсем стандартно. Няма газ в всеки случай, не го преценявам. Може би това, че Гъмзи е платно лео, го успокоява вътрешно. Не се чувства дължен да пусне газ. Поне не в неговата база. Този зилот, за съжаление, ще трябва да остане тук до края на игра. Или поне докато не е загинен. Или поне докато всъщност не се появи някоя призма. Свободи. Неприятно обаче, защото вече трети зилот се пуска от Гъмзи. Аз се надявах на някой мощен платинум олвин, но неприятно. Няма да се развие така нещата. От твоя страна пък Nibiru си житка нормално. Той не е... Зилот се седна, да? Доста тъжно е, тъжен зилот. Nibiru между другото не... Скалата какво става? Чувства се съвсем спокойно. Роу човек слага. Радвам се, че няма да пусне трети харч. Това ще удължи още повече нещата. И Гъмзи. С тези два зилота и половина, така да ги наричам. Въпреки, че този си е направо... Направо са си два зилота. Да видим сега, първите линги ще дойдат да скалпнат, да видя какво става. Ролчовър е на лице, но нямам все още пуснати ролчове. Пренася Гъмзи ролите. И Gateway, One Gate, гледа, шо е готов всеки момент. Някакво дрово, изобщо няма време да пуска ролчове.
този, явно този Род Шорън от негова страна е бил такъв по-дефенсив. И виждаме Леер и още една газ. Следно тайминг. Изнен гестър. И като цяло на нещата. Но всичко се случва. Но... Спида всеки момент ще бъде готов. Още три зилата. И Фенеген взема зилата. Ларгейт гре да стана готов. Той ще чака да стана зилата. Тогава ще направи гейтвейт на Ларгейт. О, но тук съм вмъкна. Нибиру, много ми странно да чета този ник. А тези газ тук, да. Как да използвам. Надявам се, че като стане Леер, ще пусна спинит и ще има агресия. Само се надявам. Робо, виждаме, Гъмзи, Хайдерлис Ден и Седен Роуча. Супер. Гъмзи от своя страна ще нападне. И Нибиру ще види този ход обаче. Благодаря на това Роуча. Роучето вече така или иначе излизат. Хайдерлис Ден всеки момент ще бъде готов, даже се слага и два превентивни. Спайнкролъра. Нибиру няма спид на ключа. И 7 хитри. Явно към хитри ще ориентира. Ще трябва да пусне някой да крече. Тук Гъмзи можеш да направи може би нещо, но вече със сигурност не можеш. Ще станат спайнките. Пълно траше. Ай той като че ли се притеснява. Още Gateway си добавят Robotics Bay и пуснат Ranger Hydrix прави от Нибиру. И това Overseer, Нибиру явно се притеснява от Darkover. Трета база е сложила, даже всеки момент ще бъде готова. Жълто Гъмзи не паузира, за нея сега ще разбере. Точно когато стане готова. Някакъв друг линк ли притича. Много бе е готов на живота. Ренджи на хидите се прави малко линги, може би ще... А такова е, какво ще прави? Нибиру. Това форвард пилон, тук цялата не може да се равни и да изчезне всичко от Гъмзи. Толкова са близко двамата играчи, изобщо като че ли не подозират за присъствието на един набор. Странно обрадено ми изглежда. Позиция. Идват още Reinforcement. И един Immortal. Сега вече ще има и Колосс и Термоланс се прави. От своя страна Нибиру гледа спиди на ручовете и още хидро. Мощно хидро продуцира, спиди им също пусна. Да видим, ако... Не, не мисля, че Гъмзи може да се спрят. Освен ако не направи някаква много голяма грешка, Нибиру и не спредне изобщо армията или нещо такова. Виждаме още един пилон. Много се хилят, просто срещу тази армия няма как да стане нещо. Те хилите са най-ефективни. И тук Гъмзи, за съжаление, ще сгуби всичко. Суепса явно е бил, що не е дъхън да репортва. Така че и Суепса е на полуфинал. Контратака виждаме от Нибиру. Като Гъмзи запуска тук един Ninja Expand, сложива тук на разни пилони. Тук има един колосос, но дали ще му бъде достатъчен. Идват още хидри, още лочо и виждаме и Inspire. Станаха два. Няма форс филове, няма как да блокне. Сега ще скаутне ни Биро. Ще види нещата как стоят. Трябва да натисне тук. Не знам защо се дърпа. Спи
трябва да си освободи пъти първо. Да направим центрите за форсфилд. И тези хидри много бързо стигат до ръчове. Измеряха някакво ченджене. И сега първият пост се фокусна, първият пост ще падне. О, ето, друго си е форсфилд. Много по-приятно. Събори втория гейтвей на Биро. Видим, тук има два форджа за гъмзи, от които нищо не се е гледал. Има 6 коруптора. И още рейнфорсмент от второго чуе, явно на Биро. Ще изчака да станат коруптурите и ще се налее. Пуска се четвърта база. Трета да гляваме. Не гледаме. Гъмзи от своя страна тук е сложил още някакво гейтвей. За съжаление, още има много малко работници с дени значение това. Да видим, едната са с много солидна банка. Но няма то... Не бира, ако спечели, продължава също Forget Me All. Twilight Council. Коректурите вече са тук за Нибиро. И имаме фокуса директно. Полоса първия пада, втория пада. Зилотата не мога да направи нищо. И ще падне и последния. Полосус. Останаха някакво зилоти и ще помърва още два сталкари. Да трейнфорсим обаче на Нибиро. Които са така една хубава бройка хиди. Където ще се оправи тук с всичко, което има от гъмзи. В интерес на истината не се предава гъмзи. Бой се от последно. Ани Биро между другото изобщо не колизира тук нито за тия пилони, нито пък за тази база, която вече си има някакви работници, но е твърде късно. Да се случи каквото и да било. Няма ли намерение да падам? И още повече е напускал и ще тръгвам на Биро, два пъти повече supply. Само сталкери срещу хиляди, доста неприятно за сталкерите. Това предполагам ще бъде GG. Колкото знам, това е втората игра между Гъмзи и Нибиро. Така че... Много вероятно е да... Много вероятно... Сега се печели... Ми сега гледаме, какво гледаме? Аз предлагам да гледаме сега Нибиро срещу Forget Me No и после победители от тях срещу Swepsa. Чакай, тук е Нибиро някъде. Пишемо да инвайтне, като играят с Forget Me No. Тъй като реално погледнато няма какво друго да гледаме. Giant срещу победителя от Спартакус и Цанибус, често ви казвам, не мисля, че е особено интересно. Така че предлагам да гледаме Нибиро срещу Forget Me No и победителя от тях срещу Swepsa. Това обаче трябва да ми вайпне. Аха!
Forget Me Now, предполагаме това, Dominion. MMM Dominion. Не го видя. Той е Grandmaster на Final X Liberty, това се случва. Тук станаха много нови имена. Аз не мога вече да ги запомня никъде. Чакаме инвайт. И какво да ви кажа? Още две бести в трите. И това ще бъде всичко за това вече. Между другото... не знам колко от вас са запознати, но нещо в последно време съм зарибен от страшните игрички. Изиграх цялата Амнезия, качах там клипчета в YouTube, вече ги има и в V-Box. Говоря за Амнезия The Dark Descent, разбира се, тъй като има 6000 къстъм мода. И сега намерих една игра, която мисля, това вече да разиграя, защото е само алфа. Казва се Among the Sleep. Играеш в ролята на 2 годишно или 3 годишно дете. Daybreak мапа. Така че мисля, че ще бъде доста голям филм тази игра. Така че ще изиграя алфата. Погледнете, ако ви хареса, най-вероятно ще си взема и оригинала. Или ще си го намерят някъде като излезне, но все още играта не е готова. А момчетата, които там са разработили, са били просто една компания, които просто приятели, всеки един от тях е работил по различни проекти и са решили в свободното си време да направят някакво нещо. Колкото повече са почнали да работят под играта, толкова повече са разбирали, че това е един много хубав проект и са решили, че трябва да отделят повече време на него, но тъй като всеки от тях си е работил, едно си е така. Нали, работа с заплата и също нали, като гейм девелопер, но не е имал свободно време. Са решили да направят кикстарт, както се казва, да помолят хората да ги съпортнат и поискали $200,000, за да може всичките цялото студио да спре работата си по всякакви други проекти. Работят само единствено по Among the Sleep. И между другото в момента са събрали повече над $200,000. Така че работата на учетата е усилена по завършване на играта, да след всички тия неща, които изговорих. По-късно ще кача клипче на как изигравам алфата. Тук вече имаме изравнени сили, поне два мастера. Да видим. Така, че в интерес на истината Nibiru, въпреки че е мастър и въпреки че миналата игра беше фаворита, имаше доста грешки в играта, но така че... Сега ще му кажем на Гъмзи да гледа стрима. Но той мисля, че го гледа стрима. Така че да видим какво ще стане. Тук аз често казвам, нали, след ако не броим тази игра на Nibiru. Май на тия две нинджи не са им кастови игри. Че интересна истината на Forget Me Now, може би. Може би са кастови игри. Но на...
другото момче, това не беше първата. Терен на Зерк ще бъде. Виж нашите зрители. Чакайте да имаме публика, имаме едно от вас, Адриана. Ето е Ади. Кажи здрасти на нашите зрители. Опа! Свършаха слушалките тук. Това беше Ади. Какво ли си мисли това животно? То е нормално и какво ме е фанал тук и ме е дигнал пред някакъв монитор? Така... Нещо... За някакви секунди става въпрос, но нищо не става, нищо не почва да. Победители от тия две нинчи играе с Суепса. Така че бих казал, че Суепса с една крачка вече в EPS, както и гиганта. Биро, иска всички да очакваме. Ще го почакаме малко. Не малко. Бали, тук ме караш и аз да го пускам себе по сега, да го гледам се на око. Епичен, епичен боксер. Етърнал ми писа, кое-що каза, ще погледне квалификацията за барбекю кръп. Така че... Освен Метикс и Суепса, може би ще има и още могъщи тролици. А долу Джанта играе срещу Цанинус, най-вероятно. Така че, одобряваме гиганта на част от EPS. И най-накрая, почваме. Да видим, аз... Нищо не мога да кажа. Утре квалификацията за барбекю къп е от 20:30. И виждаме долу в ляво Forget Me No, aka Dominion. Това сигурно значи Marine, не Divac. Мърдер! И горе в дясно Нибиро, който наблюдахме преди малко. Нови звезди, нови звезди в българския StarCraft, много се радвам. Аз да видя, при това мастери.
ще ми бъде интересно да наблюдам. Често казвам, наистина мисля, че Forget Me No съм го наблюдавал и преди. Често казвам, да, в началото прави впечатление това жълтко, но последствие изобщо не бръща внимание. Свиква се батко и често казвам, май много по... Много по-добре. Аз да поговоря малко за тия очила. Да. Така и така се почна. По принцип... Чакайте обаче, защото тук е нещо... Котката напада кабелите. Има екшън тук в помещението. Избутване. Сега се премества тук. Да, тези очила, понеже майка ми много разцъпва на компютъра, има доста проблеми с очите. И в принцип за нея ги взех. И тя си ги ползва. Сега реших аз да ги пробвам, какво-що. И съм доволен. За момента съм доволен. Виждаме, pull, hatch, hatch first, pull после. Докато CC First, Dominion и след това барачка. Виждаме и газ от мобиро, стандартно за същото терам. Те по принцип и моите очила, в смисъл диоптричните очила, защото аз по принцип съм с диоптрични, сега като съм с тия съм с лещи. Диоптричните ми очила също имат някакви защити и аз затова не се филмира толкова да взема и на мен един чифт. Той чифт е на майка ми. Това е схемата. Колкото и странно да звучи, майка ми е с геймерски очила. Майка ми е крафтер. Хача става. Доминиан скалтва, вижда... Нямаше минерал лок или поне имаше на последния момент. Загубя сцевето. Видя ли гъста? Да, видя ли гъста. Тази гъста е напълно нормална. Тук е много хубав позишнинг на бункера. Само една гъста има хваната. Добре, отваря, доста добре отваря домини. Трябва тук обаче да... Реактор соля. Хелиони ще бъдат това и ще има мини. Ще видим. Спиде на лимите се прави. И дрова в общи линии ги биро. Тук се чупат тези плейтс. Плейтс. И реактор че ще бъде готова. Втора рафинерия може да бъде пуснати тук. И хубав позиционен, когато това се поеде по, за да ги върши лоа. Виждаме, сега ще имаме мини и ще имаме хелиона. Виждаме лоучора и старпорт. О, мини. Мини. Дропс мини ли ще има тук? Дропс мини може би. Теклап. А защо не мини банщите? Ще видим какво ще става. Този старпорт. Или ще бъде дроп, или ще бъде прехвърлен на този теклап. Интересно ми. Или тук ще има мародери. Да, значи ще бъде дроп с мини мародери и азорни неща. Харесва ми доминия. Скаут тук с един линк. Тук вече първата мина се зарови. Този линк. Първите рочо излизат, бейнинг не също виждаме, може би Нибиро иска да бейнинг дъства с тия мини, не знам колко ще му бъде успешно, защото някакво конекшена на мините върху рочоите и работата загина. 22 линк, да, определено Нибиро иска да печели по-бързо играта. Да видим, много ми харесват доминия и сега ще видим колко са ефективни мините
срещу Линк, Бейн Линк, Роуч, агресия. Излизат и мародери. Много добре, много добре според мен е за Доминион това нещо. Въпреки, че в момента продюсва Зерги, обаче тия мини... О, тия... О, тук много, много добре. Тук много добре за Зерги вече, защото мините са детонейте. И сега ще се излее, идват и Бено. Тук вече става неприятно за нашия тера. Един от този енгеджмент, последната мина гръмва повече. Няма повече... Има много време. О, тук всички бенове ще спотрешат всичко и това ще бъде толкова гумина, за съжаление. Хубав момент от Нибиро, че е детонейт на мините. Сега между другото ще се извъртват. А тези е out of range. И няма как да се спотрешат тук. Само с Марини... Трудно. В всеки случай, каквито и да е reinforcement, да има тук най-вероятно ще бъдат cancelment. От тия мини. Значи все пак Forget Me No може да се задържи. Как тук нещата са работни? За 10. Но тук има 100 енергия, тук има 2 молите, тук има 1. Ако се стегне Dominion, е напълно възможно да не да спечели. Виждаме фенове на Forget Me No. Мисля, че много реален шанс има да спечели, обаче сега тук няма мини. Тук няма мини, които да го дефендват от тези неща. Тук трябва да лоне. Трета база вижда да се добива. Жилът и мини ще направят много чудеса. Тъй като няма цялата армия на Нибиро е тук пред базата. Тук става това, че много бейнер. Мината е детонейтната. Две име. Две мини падат в една мина. Хубав детонейшн от страна на Нибиро. Три дрони до момента. Все още Бен лингите между другото не са нападани. Лингите се връщат. Да видим тук. 7 станаха. Тук една мина е хваната. И хубава агресия. Това накара Нибиро да върне армията си, че дори бейновете да върне в базата. И през това време обаче много бази хваща и не знам Forget Me No как ще сте смогли. Вие обаче, сега хубава агресия, виждате колко добре дръпна. И трябва да се гледа повече команд центровете в Forget Me No, но леко артик. Доста енергия събира. Сега тук не трябва да се дропва така. Въпреки че има Resume from Replay, 100 неща. Мисля, че е по-добре ако продължат. А така. Връща се Forget Me No. Тук мините продължават да наказват. О, тук нямаме Detection. Има леер обаче. Защо не се прави нищо по въпрос? Леле тази мина, ако се извърти. Леле мината ще се извърти. Incoming epic shit, guys. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Какво стана? Нищо не стана. Как се мръднаха? Как се мръднаха? Нищо не стана. Един линк фанах. През това време Dominion обаче тръгва мощно напред. Два спайера вижда. Защо два спайера? Къде е втори? Два спайера, това е много лудо. Тук става много лудо. Той прави два спайера, но няма армия. It's all good. Това е единствената армия, с която разполага на Бирко в момента. Интересно е, че има газ за 4 минути. Хелбатите ще кенсълват на всяка линия. Аз виждам тук как Dominion печели тази игра. Тук... След този линк, бейн линк, агрешен от началото, мисля, че Forget Me No спечели тази игра. 38 са по-е, 2 спайера, но... Но какво толкова? Какво толкова, като има 2 спайера?
Нибиро, не може да повярвам. О май факинг гад! Омикрон, ново Омикрон от страна Доминин. GG, първата игра я взима той. Браво. Да има сега Нибиро, ще избере карта. И победителят от тях играе срещу Свепса. Ако след петте пъти, които го казах, не сте го избрали. Now you know it! Нещо, когато няма много StarCraft action в видите, които коментирам, точно да си легаля. Което сваля качеството на каста. Така чакам инвайт. И най-вероятно квалификацията ще свършат много бързо. За сега между другото Forget Me No или Dominion се представи доста по-добре. Звънат някакви телефони, но не мога да им обърна много. Или чакаме да им обърна. Така ще видите с каква тениска съм на вижте гърба ивента, който трябва да отидете на него. Не знам дали си видя всъщност. Сега сме в парти тримът, много се радвам. Надявам се, че скоро ще влезнам. Защото... Мали, ти що не запалиш колата и не си изсипеш в София? Аз само това не ми е ясно от всичкото нещо. От всичките неща, които ти говоря, само това не ми е ясно. Защо не запалиш ти мотора от Варна? И не пристигнеш в София за барбекю къп. Прави го, въртле. Помисли, имаш време, имаш една седмица, ако го мислиш. Почва втората игра между Нибиро и Доминиан. Неопланет тест и избора на Нибиро. Първата игра спечели Доминиан. След като Нибиро му направи една агресия, така да се каже, линк бенинг и малко ролчо за цвят. И да видим. Какво ще стане на неопланетест? Горе в дясно е Доминиан, долу в ляло е Нибиро. Дали ще бъде пак Нибиро такъв агресивен? Или пък в този път Доминиан ще бъде агресивен? Ще видим.
Ти ако кажеш, братле, че си окей, ще прокараме тук и без квалификация. Нещо мишката ми се бърна, може да ми извините, но нещо стана тук. Видим какво ще ни предложат Dominion и Biro тази игра. Ще има ли CC First пак в Dominion-ата? Или Lux ще има? А този път ни Biro Lux... Това може би от Battle.net, не може така е Lux с Lux-ата. Сигурно Battle.net. Ама ти ще дойде за пиенето и яденето, братко. Нали знаеш, че аз моя спот мога да го вземеш от към пиене и ядене? Поради и ред причини. И пуска тук Hatch First на Biro. След това ще имаме по... Тоя път... О, Reaper ще има тук. Газ танцийка с барака. Няма CC след бараката или преди бараката. Така че най-вероятно ще видим рипъри тук. Което е неприятно за Nibiru, защото той сега те първо ще дропне. Какво още иска да пуска? О, това е Evolution Chamber. Добре. Притесних се малко с този Evolution Chamber. Първият Reaper се прави. И... ще има CC сигурно след това. Освен ако пък Dominion не реши да бъде по-агресивен. Не знам, ще видим. Ето го и екстрактора. Първият Reaper е на линия. Ще го видим ли Overlord-а? Да. Overlord-а вижда. И CC след това, със сигурност, да видим, какво ще направим и Biro. Два линга, сходно в контрол, и парите трябва да се спрат в линга. Те направо на хлух в Mineral Line. Ооо, първото дрона, добре, тук е много време на Biro. Второто дрона, може би, трябва да хубаво микрото виждаме, успява да избяга. И ще турмози тук с този Reaper. Втори Reaper между другото на път. И сега тези два Reaper ще са доста pain in the ass за Nibiru, защото верно излязнаха куиновете, ама бързо взимат тези два. Само два са лингите. А са много мобилни. Куиновете знаем, че са бързички, но само в крип, когато излезна то в крип, става тегло. Зата... Но не, мисля, че всъщност... Мисля, че... Nibiru няма да има проблем тук. Стигали пари. Трети команд център. Фактори виждаме с тек лапши на Siege тук най-вероятно. Виждаме реактор. Не знам защо няма тук метнато някоя друга буля. А, не, точно не е станал орбитал команда. О, пак Бенлинг Нест. В момента, в който Dominion каза какъв All-In ще бъде, и Biro избра All-In-а. Ще има бъстове. Значи, когато има танк, тук вече нещата ще са доста по-тъгни. Speed. Много линги, много нещо. Мисля, че този бункер всъщност... Да. Няма да е трудно за Dominion да се задържи тук. Не мисля, че ще има проблем. Ще трябва да... Ще сгуби си един бункер, ще трябва да дигне команд центъра, но... Ой, ще има и мини. Много ми харесва това, че Dominion се кефи на мините, след което ще бъде всичко биокомпозирано с тези два инженеринга, някакво да бъде. Тук на живото Dominion не подозира за нищо. Тук
са ще умрат. Това е един от това. Беновете много лесно биват наказани от Сиджо, всички зергове са на ясно от това. Да, това. Още на газ. Няма какво да го прави, тук не бива с тия работа. Даже скочих и две ми. Като чувате този Facebook sound. Dead Facebook sound. Трета база от Nibiru. Steam 1 атака. От Dominion. И двете ми тук можеш малко и по-здалечи все пак. Тебе няма да станат. Може ли да раздалечи малко и си. О, този бен ще стане. И би една Мария. Едно е цяло стана много малко. Спай, какво можеш да... О, да видим сега ще постане с тия бен. О, каза се. Добре, тук ще се мушне, защото изхъби. О, втория снистър на Сиджи обаче беше доста неприятен за тези бенове. И един, само едно инцидент. Благодарение на тези бенове. Забавна игра на вида, бе. Бих казал много забавна. Ето тук мините. Мините почват да се превръщат в много хубав зерк юнит. Всички видяха какво се случва на WCS 4GG и Стефана. Много бараки тук. Solid build. Виждаме и гост така. Атомни бомби ще има така. Spire от Nibiru. Този път е само един. Макро хач. Почва да се чурете в третата база. Въобще не доста спокойно се развиват нещата. Нищо не се случва, деца. Трети тук там е... Виждаме... Доминиан явно подосеща този спайер. Колк на гостовете. Но силно се надявам някоя да не мога. Този Steam тук беше малко излишен за Overseer. Да стимнеш се да убиеш Overseer. Особено в която нямаш мерила. Скан, къде е скан? Скан на третата база, да минем. И видя, че има там третата база, има спор, спайн. Те подобни неща. О! О! Ще има Nuclear Launch Detect. Много забавно. Той има, той ще има много нуклеари. Той има два... О, аз съм Кьоров. Извинете. Той има два... две гости кадемите. И ще има много бомби. Много би харесва. Това означава, че Dominion играе за нашите зрители. Котката напада нещо летящо. Първият гост, с който ще излезе, колко е готов. Имаме две, две атомни бомби. Една имаме за една. Три мути. Които тук има търет. Много искам атомни бомби. Тук е много бенове. Трябва да ги избие преди да морфа. Иначе това бюро ще закъса. Мините е... Къде е гост? Който е гост? Да видим сега тук какво ще стане. Overseer имаше тук, но не се отказа да убие. И тук ще има... Плюс!
No more draws. Още един. Още един нюк. Този хач ще трябва да пада. Заедно с Queen и с всичко останало. Три оверсиера се морфат, но... Ето го и втория пляс. И гост е качен. Две бомби. Толкова. Да видим сега тук Нибиру се пренася от болната страна, от своя страна да минем от гората. Тук се трябва да си фаща третата база. Между другото никой не е скалпнал от другата част на малпа. По никакъв начин. Между другото мутите на Нибиру стават 11. Което малко ми пресне. Видиме. Идва армията. Мините са заровени, идват още теренски арми. О, тук мините хващат мутите, първите две мути. Хелбатовете трябваше да продължат да убиват бенове. О, да се свършат тази работа. Сега останаха само родичове срещу Био. Мините тук, после ще бъдат заровени още мини. Трябва да се дръпне според мен до мина тук към мините. Отзад има две, ето. Първата. И все пак Нибиру задържа. Доминен все още не си е пренесъл тук команд център или този команд център тръгнал на някъде другаде. Команд центровете нещо се разсеяха. В всеки случай Нибиру майва само газ тази трета база. Т.е. само за мута да я ползва. Пуска доста бенове. Двата нюка ще е готови всеки. А това CC най-накрая ще стигне от тази трета база. Тук има Changeling. 1-2. И сега ще се налее Нибиру. Тук мини обаче май няма, за съжаление. И не знам как ще спре да мине. Тази агресия. Даймът ще изчисти всичко, ще станат само Марини, пак Био срещу много малко Био. За щастие обаче хубаво апгрейдено Био. Така че това Био ще свърши работата. Само едно арбор има Зерга. Но пък Зерга изобщо не се преценява да се взима в бази. А Терана те първа хвана сега третата. Грейтър спарен, жена. И атомни бомби май не му се получиха оверен до мина. Да видим, разбира се. Трябва да пусне една бомба тук и още една някъде, където майна. Той не майна никъде не бива, е така майна сега чак. Премести работниците. Три атака между другото за билото на Доминия. Те хелбата са големи чудовища. Майна идея трябваше по-натам. Кохач няма да падне. Защо още една, като това е на 89 кръв? Не, не е човек. Защо още една половина? Добре. Не са, какво ще става? Отгоре на жилото представяне, като че ли минеше на тиска, представяне оби тоя хач да е отясно, който по никакъв начин не беше полезен на Нибиру. Тук малко оверстим, като че ли армията на Доминиан. И Доминиан с 50 са по елит. Излезе напред, беше си забатачил малко играта на Доминиан. Но върши се той с пълна сила. Първият Броуорд се морфа на един Броуорд. Няма да направи разлика. Лива се Доминиан, даже пуска и една атомна бомба за цвят. Това не хареса тази атомна бомба. Тук са всичките работници. Къде е Гост? Едно килс. 19 килс.
И one more time. Още една атомна бомба ще има тук. През това време натиска да мине. Много атомни бомби днес. 4 атомни бомби. Оу! Гостът е Commander 29 kills. И GG! Dominion отива на